2 е равно на 3. Разбрали за нашата супер оферта? Купи 2 тениски и вземи трета безплатно. Ако си фен на туризма и спорта, не пропускай да се възползваш от специалното ни предложение. При покупка на 2 тениски получаваш трета безплатно. В кампанията участват всички тениски на редовна цена от марките Jack Wolfskin, Napa Piri, Berghaus, Columbia, Kraft, Roxy, Helly Hansen, Quicksilver, Ice Peak, The North Face, Icebreaker, Northfinder, Fjordhaven, Patagonia, Oakley и Timberland. Безплатно получаваш тениската с най-ниска цена. Избери и комбинирай три тениски. Открий всички предложения в магазини Sport Depot.